Здравейте от geraka.com. Представяме ви поредният артикул от продуктовата гама на Eurolux. Това е полимерна кухненска мивка от серията Eurolux Living 300. Мивката е с външни габарити 79 на 50 см, има корито с големина 33 на 42 см, което обаче е дълбоко, забележете, 21 см. Една доста добра дълбочина, голяма дълбочина за кухненско корито. Мивката е обращаема и може да се избира от кой край да бъде монтирано коритото, от кой край от седника, а в зависимост от това се разпробива и отвор за стоящ кухненски смесител, в случай, че ще бъде ползван такъв. В срещуположния край има възможност да бъде направен и още един отвор, например за дозатор за течен сапун. Виждате как изглежда самата мивка, доста удобна, функционална и компактна същевременно. Има хубав семпъл от седник, произвежда се в различни цветови варианти по избор. Към сифона може да се добави кухненска мелачка, а в комплекта влиза всичко необходимо за монтажа и експлоатацията на мивката, без да се налага нищо друго да се взима.